Тук ни донесаха храната. Както виждаме, това е някакъв като тиган, горещ, обаче направо до червено. И гледаме как се чува даже цвърчението. Още се пържи. И това е говеждо месо, значи с подправки специални. А това е като врапс, значи за... Чапати. Да, чапати се казва. Чапати. С чили, с салатка, с две такива хлебчета. А Митко си поръча врап с пържени картофи. Да. А Крис и Анна си поръчаха риба. Е така изглежда рибката. It's called talapia. Акутати, да. Акутати. За тебе не съм казала. Супер е. И сега това нещо ще си хапнем. Някакъв специален сос докараха. Асанта. Да. Има и Хайнц томата кетчуп. Айде, добър апетит!